50 годишен юбилей, доста сериозно тържество, голяма организация. Колко време ви отнема? Ако трябва да бъда искрена, времето беше много малко, защото ме постави с новоприетите деца и за месец и половина аз успях да го направя това тържество. Но много труд и ангажираност от целия екип. Сама нищо нямаше да постигна, ако не беше екипа зад мен. Видяхме всички деца с различни тоалети, носи. Предполагам, че тези костюми... Тези костюми са изработени всички от нас. От екипа е изработени, от педагозите. Яслата е с капацитет 64 деца. За тях си грижат 7 сестри и 2 педагози, 8 детегледачки и останалия персонал. Но всички се включват екипно да работят за подготвянето на костюмите и тържеството. Родителите помагат? И родителите, от някои от тях, мога да кажа, благодарственост към родителите, които се подготвиха и ни подариха хубави играчки. Също така има родители, които не участват в коктейла, който е подготвен. Така че аз благодаря на всички, които са съпричастни с нашото добро дело, да има ясла номер 3. Какво се изисква едно дете да израсне в едно слънчево детство? За това се изисква много любов, много търпение и обич. Това са трите компонента, които характеризират личността да се грижи за най-малкия човек, който е бъдещия гражданин. От тук са излязли много доктори, архитекти, професори, а настоящи имаме сестра, която е била тук в детската ясла и сега работи като сестра. А за тези 50 години знаете как се е развила детската ясла сега? Архива, който съм изучила. Аз съм четвъртия директор и имам честа да направя тези 50 години от това голямо наследство, което ми е оставено от преди тримата директори, които са били пред мен. Първият директор е госпожа Дончева, вторият директор е госпожа Славова и третият директор е госпожа Попова. Всички те са излезли в заслужен отпуск, дългогодишен, пенсиониране. Колко деца до момента са минали през детска? До този момент са преминали 10 000 деца. 10 000-ното дете е в момента в яслата и той се казва Виктор Крис. А сестрата, която е била тук, се казва Ваня Кирчева. Но не само тя, и от чужбина ми се обадиха да ни честитят юбилея. Тези, които са били възпитаници на детската ясла. А през годините със сигурност нуждите на децата се променят. Сега за едно дете какви са неговите очаквания? Естествено е да ви кажа, защото едно дете в миналото се е развивало и гледало по различен начин, а ние сега се съобразяваме с съвременните изисквания за хранение и гледане на децата. Работим и по нови програми, работим и с храненето на децата, с тяхните изисквания за този период на време, което живееме, това време. Какво си пожелавате накрая? Пожелавам си първо на екипа да бъде все така сплотен, както е сега в момента, да сме живи и здрави и дано достигнем и до другия юбилей.